Ще си направим влакче от Аудита, бе, човек. Айде, този път, така както гледам, влакчето потръгна. Кодовете ми за отстъпка в OZONBG са ROS6 за 5% отстъпка на периферия и ROS6 Tech за 3% отстъпка на техника. Благодаря. И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли отново в BeamNG Drive. След като подпалихме Мерцедеса, направихме го на консерва и също така го вградихме в друг Мерцедес, днес е време да се насочим към VAC групата и да вземем тока на Audi. За огромна жалост не намерих много модели, но и тези ще свършат работа. В крайна сметка целта ни е да унищожаваме, а не да караме. За да ме подкрепите, ползвайте кодовете ми за отстъпка в OZONBG, ROS6 за 5% отстъпка на периферия и ROS6 Tech за 3% отстъпка на техника. И също така код ми за отстъпка в RDSBG ROS за 3% отстъпка на абсолютно всичко на сайта. Тук малко е студеничко, не мислите ли? Какво ще кажете, ако запалим малко огън? Окей, окей, знам, вече сме го виждали това нещо. Знам, че искате повече екшън. Какво ще кажете направо да взривим колата? Какво? Сериозно, това беше взрива на колата? О, аз мога да я карам. Е, това е. Давай. Е, умря. Мислих, че ще мога да я покарам малко горяща. Но не знам дали забелязвате, за разлика от Мерцедеса, тук двигателя умря. А Мерцедеса, доколкото се сещам, поне в началото можехме поне да караме. Мечтата ми се сбъдна току-що. Карам горяща кола. Ех, това Ауди. Е, на това, ако не му викате екшън, опа, чакайте, че нали гумите в момента са малко зле. Холивуд, пишете ми, аз съм човека за вас. Нали сте чували как, когато умира човек, целият му живот минава пред очите му като филмова лента? Е, това се отнася също така и за вагаджиите, когато им се случи точно това. Ау. Така. Директно разглобяване на Ауди за една секунда. Бърза и висококачествена работа само в сервизите на ROS. Заповядайте днес и разглобете колата си само за една секунда. Срещу скромните 999 лева 99 стотинки. Ние ценим нашите клиенти, както ценим и техните коли. Дай му газ на това Ауди. Често казвам, наистина искам да предизвикам експлозия. Обаче не знам дали това нещо е възможно. Дали ще стане, когато многократно запалваме и изгасяме колата. Така като гледам, абсолютно нищо не и влияе. Аре бе, човек, дай просто една експлозия. А, това не е експлозия! Все едно съм ял боб, човек. Всеки се хвали с най-новите луксозни коли, как те имат скорост, издръжливост, стабилност за завоите и така нататък. Е, човек, това също мога да постигна и с едно трабанче. Въпросът е какво ще се случи, когато напукаме гумите на тези луксозни коли и ги тестваме на пътя. А, така, клекна ли моето момиче, клекна ли? Да видим с пукани гуми, в момента карам с пукани гуми. Доста реалистично като цяло, че... Ау. Добре, аз често казвам, не намирам почти никаква разлика. Малко повече се хлъзга колата и дрифти, но освен това... По принцип до сега трябваше да се изкривят джантите и предполагам колата просто да кривне на някоя посок. Но просто това не се случва. Просто забравих, че спирачките не действат. О, чакай малко, имаме сигарка. Вау, всъщност това е доктор Чума. Сещате ли си оная маска? Ето това е също нещо. Ако аз не съм бог, не знам кой друг ще е, честно. Помните ли този остров? Какво? Искате да трошим колите на друго място? Няма проблеми, бе. Аз също си имам по-добра идея. Смятам да изстрелвам колите от ето тази рампа. Каква е целта? Ами да видим коя ще хвърчи най-много. И нали, коя ще е най-здрава, естествено. Добре, мисля, че сме готови. 6 коли, 6 скока. Започваме естествено с полицейската. И да видим всъщност каква скоро ще набере. Това ако беше с оня Мерцедес, дето разви почти 400 км в час, не знам. 256 км в час. Така, тук не мога да контролирам колата, не мисля. Ориве! Призиви се да губите си, обаче това беше много слабичко, човек. Опа. Да, тя леко е бъгната. Няма проблеми, обаче колата оцеля. Е, двигателя не оцеля, но да, това е вече друг въпрос. Не стана на пастет. Супер, тоя път няма да ми се доеде. Айде да видим. Audi A4. Един приятел има точно такава и сега искам да видя какво ще му се случи с колата, ако се метне по този начин от този скок. Мале, 319 км в час. Е, тук вече минаваме 400 метра. 480 май или 70, обаче тук работа стана много тегава. Топка ви си кръченцата ли? Басейнче. Ама естествено, лято е, нормално е. Никой не те види, обаче
Нито губи останаха, абсолютно нищо не остана. Просто ламарина. S4. Аре да видим. Не се чува звука от двигателя. Това е просто защото някои модели на колите не са съвместими с най-новата версия на BeamNG Drive. Обаче нека да видим. Уу, и тая развибая с голям скорост е. Само че 266. Е, това със сигурност ще падне малко преди 450. Ще се цъмбурнем ли при приятелчето си? Я да видим. Кой най-добре ще оцели басейна? Айде, цъмбур. Невероятно. Ауди ТТ. Айде да видим. Оле, то това едва набира, бе, човек. Дори надолу. Но нищо, нищо. 200... Окей, бавно набира, но поне сигурно 255 не можеше да набере повече. 300 метра. Излагация. 290 метра. Никва аеродинамика за хвърчене. Тая кола за нищо не става. Обаче... Двигателя все още е жив. О, тя не мога да завива надясно. А, ясна работата. Добре, поне запазихме двигателя. До някаква степен. RS6 Avant. Аре да видим. Ей, не се чува двигателя. Не, няма значение. Добре, нека да видим как това чудовище ще набира. Добре, чуваме поне звука. Не знам дали се чува също. Така, 279 км в час. Тук ако давам газ, не би трябвало да има някакво значение. Оп, А4 до този момент най-добре се развива. Не успяхме да подобрим рекорд. Леко чукнах аросмицата, просто когато давах назад с комбито, но това няма да му повлияе естествено на скоростта. Нека да видим дали ще имаме по-висока скорост от А4. Добре. Добре, добре. Също това ще е последния ни шанс. 302 км в час. Айде да видим. Не, не обръщай толкова рано. Победа за А4. Никакъв шанс. Но поне направихме тази кола на картинг количка и влезе най-дълбоко. Буквално направихме от аросмицата едно кабрио. Не мога да се примеря, когато знам, че мога да развия по-голяма скорост. Айде да видим. Аре! Е, гати, такова на надолнище. А така. Дай му малко газ. 340 км в час. А, така. Ето, това е вече нещо съвсем, съвсем друго. Ски скокове, които ще завършат фатално за това Ауди, което успяхме да го направим на кабрио, на картинг мобил, не знам как се казва. Ух. Какво стана, ме? Мале, това ми заприлича на баница. Със сирене, ако имаше вътре човек. Пак ми се приятели. Защо? Защо винаги снимам на BeamNG Drive, когато съм горе? Не мога да си го обясня. Не беше ли всъщност А6-цата тая, която разви супер голяма скорост? Защото това нещо имам чувство, че може да развие много... Почти 370 км в час. В реално време, дами господа. Лили! А четворката пък се бъгне и не може да тръгне. Аре, стига, бе, човек. Няма проблеми, бе. Ще му помогнем да тръгне, щом не иска да тръгва. А, така. Довиждане! Аре, сега ще се състезаваме. Роската намери начин да се състезава с компютъра. Кога ви кажа? Просто така, я да видим. А четворката този път ще успее ли? Ах, близичко, близичко. И двете запучиха. Мале, имам гениална идея. Да си направим влакче, естествено. Само да видим как да ги накараме да тръгнат. Давай! Още малко! Мисля, че 4 по 4. Хайде още малко, бе! Мале, че запуши ужас. Просто нямаше как. Ще има шоу тук. Трябва да ги бутнем. Кола в кола няма се получи. Айде, давай. Дайте, учета! Може би проблема е, че тая отпред няма гуми, така че просто и казваме чао. Чао, братле, после ще се видим. За какво са и гуми на колата? Ето е така си стават работите. Опа, пропуснахме скока. Пуснахме скока и ето е това се случва. Поне разбираме, че колата е Ауди. Ще си направим влакче от Аудита, бе, човек. Айде да видим. Дано. Айде, учета. Айде, този път така както гледам влакчето потръгна. Ето това е, момчета. Айде, туту, който дошъл, дошъл. О, добре, човек. Айде. Този камион доста по-добре от те аудита, бе. О, така. Да видим какво ще стане тука. Аре, момчета, довиждане. Всеки по пътя си, а то още го държим между другото. А, кола пред мен. Така, опа, ух.
И най-якото е, че камиона оцеля. Камиона буквално... Да. В смисъл... Да. Вижте сега, просто аз давах газ през цялото време, така че сигурен съм, че останалите коли ще са оцелели. Тая е забила на... Какво? Как е оцеляла, човек? Това е колата, която ние влачехме заедно с нас. Както виждате, се набира в добро състояние, като цяло. Често казано ми е трудно да разпознавам моделите, когато виждам колата в такова състояние. Друга кола, която успя да направи ски скока. Това е кола, която... Оу, всъщност, Росмицата също не е успяла да направи скока. Добре, която и да е тази кола. Като цяло, доста коли са успели да направят скока. Тук виждате, айде, ново кабрио, Марио Карт. Я да видим то скок, дали ще успеем да го направим. О, не. О, не. О, това беше много грешно. Ако се чуете какво ще бъде предизвикателството днес, ами няма да мога да ползвам обикновената спирачка. Единственото нещо, с което ще мога да намалям, е ръчната. Ето. Е, чето не е чак толкова зле. Е, сега 180 градуса, правим го е така, човек. Много играе Роската, опа, обърнах. Този завой просто го взимам като професионалист. Погледнете за какво става дума. Е, сега. Айде, 250 км в час. Малко спирачка, малко ръчна. А, какво ще кажете? Опа, отиде. Но като цяло, освен броните, които тотално нарушават управлението, колата като цяло е добре, добре, ай, избираме за това. Като за финал, искам да ви запозная с новата скала, от която ще мятаме кули. Айде, полицейската е първа, добре. Оп. Ай, край. Аз не исках от тук, но... Добре, всичко приключва бързо с полицейската кола. Ото, директно долу на плащчето, бе, човек. Ах, о, прекрасно. Влизаме ли вътре? А, така, цъмбур. 4 по 4, 4. Айде, беше ми много приятно. Даваме назад. И се спускаме от тук. Оп. А, какво стана, бе? Това ли беше? Ето е така. Ето е за това живеем, в крайна сметка. Ах, определено не е като фунията, но в крайна сметка отново да видим малко по-различно трошение на колите. А шестичката ще я засиля от тук, направо мисля си, че ще бъде добро мястото. Yes, точно така, ауч. Точно така. Я да видим сега, тъкво пада във водата, а не, това ще бъде и на плажа всъщност. Тая гума се побърка, човек, да се върти. За нея няма гравитация. Знам, че не е толкова интригуващо, колкото фуниената скала, но и това става в крайна сметка нещо ново, което исках да пробвам просто директно във водата. Ето това исках да видя. Какво ще се случи? Е, добре, оцеля колата. Въпросът ми е дали бихте желали да гледате тези сценарии, които са в самата игра. Естествено би следвало да има доста екшен. Надявам се, естествено. Като това следователно би бил следващия клип на BeamNG Drive. Но в крайна сметка, благодаря ви, че бяхте днес с мен. Ще се видим в следващия клип до тогава и бъдете здрави.